Холандската организация Crossbill Guides подготвя пътеводител за източните Родопи. Холандската организация Crossbill Guides подготвя пътеводител за източните Родопи. Той ще бъде 12-то поред издание на организацията и се очаква да бъде на пазара през месец март до година. Източните Родопи е сред районите в Европа с най-богато биоразнообразие и точно това е привлякло холандският екип, коментира на пресконференция ръководителят на Crossbill Guides Дирк Хилбъртс. Мариана Ралева с подробностите. Crossbill пътеводителят ще дава информация за любителите на природата, за източните Родопи, както на българска, така и на гръцка територия. And together that makes an excellent eco-tourist journey, basically. Решихме да съчетаем двете страни, защото ако идва турист от Холандия, например, той отива в Гърция и така вижда крайбрежието, тръгва нагоре, стига до планина и така се получава едно завършено пътуване, море и планина в едно. Източните Родопи е сред районите в Европа с много богато биоразнообразие. Има доста интересни места и неща, които е трудно да бъдат видени на други места, коментира Хилбъртс. What makes it so special is that it's very authentic. Това, което ги прави специално е, че са много автентични. And that means that the farmers and the people who live here, they still use the land in a very traditional way, and that helps the nature. Many species occur there that have disappeared elsewhere with the change of the landscape and the agriculture. Виждате, например, как фермери, земеделски производители обработват земята по много първичен начин, което помага много за опазването на природната среда и това е много важно за биоразнообразието. Обиколката в източните Родопи започва от село Маджарово. Там лешоядите, грабливите птици и скалите силно са впечатлили екипа. Продължава към село Кирково, където пък остават още по-впечатлени от скалистата местност с трудното име, както те я наричат, връх Гюмюрджински снежник. Интересно място за тях е и язовир Кърджали. What I discovered there is that after each curve you take, you're in a completely different world. You're sort of thrown from one idea to another. Мястото край язовир Кърджали е една от точките, на които спира нашия маршрут, който тръгва от Кърджали. И най-интересното е, че за всеки ъгъл, че за всяко завойче буквално откриваш нещо много различно и нещо ново. Пътеводителите на Crossbill Guide са на английски език и са много популярни сред екотуристи и природолюбители. Очаква се този за източните Родопи да бъде на пазара през март месец 2013 година, а цената му ще бъде около 25 евро. Издаването е подпомогнато от проекта Новото тракийско злато.